О, риба си има, риба си има. Майко. Молате, голяма. Мама, моля те, оправи се. Голяма, тате, това е големия. Голям? Не. Това видя ли какво фанал? Не. Чакай, ти Значи, това е доказателство, че няма значение какъв е такъма, каква е въйцата. какъв е рибата? Има значение какво съм аз. Дай да видим рибата, Анчо. Може би не е една от най-големите риби в язовира. Аз се екипнах. И без такова ще караш. Мале. Анчо, браво. Какво е това, дед го изкара? Уау! Браво! Пляскайте, деца! Пляскайте всички бързо! Браво! Не. Не, това е голямо. Анчо, радваш ли се? Браво, Анчо, браво. Майко, дръжте. Защото му такива опашки. Не мога да повярвам как го извади това. Дай бъде, къде се го. Браво! Ангелчо, радваш ли се? Дай ги да видим кое ще направим.